Човекът, който откри резултата, ще опита в края на първата част да отправи достатъчно добро подаване, за да може негов съотборник евентуално да се възползва от ситуацията, а домакините да стигнат до изравнителен гол. Нещо, което, бъдете сигурни, ЦСКА ще опита сиячески да предотврати като евентуално случващи се събития. Георги Кабаков, струва ми се, в момента дава сигнал към четвъртия съдия, който пък вероятно да отправи предупреждение към диктора на стадиона да бъде преустановено хвърлянето на предмети по терена, както от сектор Г, така и от останалите сектори, в случай, че има такова. А Десподов вече е готов да изпълнява. Даване в наказателното поле, топката е отбита.